благодарете момчета на всички, преди да почне клипа, моите файтем шоп Авдония, десен ъгъл на сапорт и креатър, напишете моят сак Тедака, момчета, ТЕД 4К, няма значение дали е с малки или с големи букви, много мъжко момчета. Всеки сапортър е значим, дори емоут от 200 бакс да си купите, пак значи много, момчета, благодаря ви много. Също така, 50% от тия, които ме гледат клиповете, не се абонират, така че ако го направите, ще съм ви много благодарен, момчета, надъхвате ме да качвам всичко. Днеска реално в този клип играхме някакви 1v1-ки скорка чисто приятелски и реших да кача там най-добрите моменти, момчета, понеже си ми скефиха, нали? И да, чуваме се, момчета, в скоро време ще има клипове за новия клан, който създадахме, относно как мога да влезете и тем подобни. Всичко ще бъде описано, момчета. Айде, приятно гледане и се чуваме, момчета. Как те виждаш? Викаш малко БНР, МНР. Във всяка сфера има хора. Аре, аре. Ей, той беше първоначално БНР. Кой бе? Торино ли бе? Да. Ева, тук е, какът за пари. Тук какво ме боксиш като рива, бе? Къде си, бе, лошо? А, какво направи го, човек? Защо бягаш, бе, бълът? А, паднах го пак. Оп! Размяра на местата, а? Ясно! Фу! Ще трябва да има бързо пръси. Ей, не мога те оцеля, бе! Ще те слангове. И какво, Корк? Ей, добре, как ми? Це първо май най-добрата лютница, а? Една от най-големите кредителни вериги, така. Българя. Борчвор. Иде ти е лег. О, бошке мой. Да, ват. А, Кор, къде си застанал? А, давай. Ей, ей. Много ли знаеш, че бе? Абе, абе! Кой би искам да ми говориш? Какво бе? Какво? Притеснен съм в момента, не мога... Говори ми, Корк! Говори ми, Корк! Миснах шота в ръце. Бре, Корк, за стената, добър. Една кирка те дум на хап, да се знаеш. Такова викаш, а? Какво ще ме зове, Торо? Прегнат ли, Корк? Аз съм много чил в момента. Много ме е спокойно. Ма искам ти да ми говориш по време на файта, защото виж какви работи се случват, като не се шаглите. Гляваш? Ау! Ау! Добре, Корк! Корк, гледай трек, що? Ей, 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 ей! Аз съм на 3 спин, ти си на... Аз съм на 20. What? А, гледайте, рак. Виж какво става стана. Корк, искам те спокоен, нали знаеш? Говори ми. Кой е рак? Ти ми говори, рак. Рак, ти ми говори. Изглеждаш ми напрегнат, Корк! Изглеждаш ми напрегнат! Нормално, като не чакаш на помпа, как ще ти една бъдна малка гнатна. Докато да едитнеш, докато да едитнеш, Корк. Аре, тя рак, бокса, какви си? Давай, давай. Ритвай, че не издържам, една две скеса. Още една да има. Един стотак. Не ми харесва тя рак. Корк. Ми харесваш нещо. Как се развият нещата? Не е добре. Аре, паля от тука, Корк. Ау! Паля! Паля! Ооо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 о
Ау! А му карко ти знаеш, че... Аре, че нямам патрани. Не мога хитна шоп, бе, брат. Много хитва шопът е рак, не е добро работа. Корп не хитваш, няма, аз ти казвам, то Петър Мараш, вземе и вземеш да откраднеш някоя кола там. Некви жички. Ай. А, човек, топ. Я нещо не хитвам. Терак, как ли те? Корп, петли, ако ме пикексваш. Терак? Гляй го, брат, гляй го откъде скача, бе, брат. И катери нагоре. Е, знам го кремеш, нищо не се вижда през билдовете. Особено като си в бокс, ма то в игра не е чак толкова. В креатив то перформанс наистина нищо не мога да видиш през това. Аре бе, Корк, еди твай жена. Аз съм еди там, терака, глите. Корк, аз след глите ти казвам, че ги следи от 2-2, че не ми вярваш. Коя гля? Не знам, Корк, ма то колко те бях хитнал за 200, осъзнаш, че... Май аз ти хитнах за 200, еди как? Промениха са плановете, ти май се реши, а? В крулу път е дете, аз ти построих, а? Фигуто. Фигуто, малко. Рекорк. Аре, те да кари, те да гонят от квест карта, взем ти в боксовете. Аре бе, боксър. Аре бе! Какво ти да ти влява в бокса? Аре бе! Защо направам писа на тебе, лош? Аз те гоня с карта, ти паваш по 20 пъти, лош. Гониш ли се, да. Имаше това ден до сега, аз съм мръднал 5000 пъти. Е, 100%. Вау. Ери, снимай корк. Уоу. А, не, не, не. Охо. Добре! Виж го бе, виж го бе, върти се като волан, брат, като волан е така и ми набива 200. Това да коментирам, GG, човек. Man. GG's, man. GG, бро. Тя так? Не хитваш, Корк. Корк! Ау. Поправиш ме. Играем ли? Аре газ. Не дей, но тохкай, че... Корк, добре, добре, Корк, харесаш ми. Какво става ти, рак? Нещо, тук разцъквам ти. Охо! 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 Бягай от тука, бе! Бягай, бе! Бягай, бе, куче мръсно! Бях на една кирка, между другото. Няма къде да издаваш, рак. Аз съм там. Ти се местиш от бокса, аз се местя от бокса. Ти скачаш, аз скачам. Ти ереш, аз ям. Ти кръгаш, аз кръда. Заставай, заставай. Не, не, то през то преформанс, човек, гли. Корк. А гли тебе, Корк. А гли тебе. Бланкшот. Бланкшот, ти не стрелна с помпата, какъв бланкшот. Стрелнах, видях го да не стрима, ти какво не съм стрелна, бе, дребен борсук. Стрелнал той. Аре, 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 нямам патрони, бе. Нямам патрони, бе, глупак. Е, бах ти рязания, брат. Сек, серем, че, аре, бе, Корк, аре, бе, Корк, вземи ми рун, бе, Корк. Искам да ми говориш, докато играем, защото виж ки работи, защото ако не говориш. Аз си варя кирките, бе, те, така. Вариш, че. Малко прибързаш, бе, Корк.
ден 10 лев. Че си да покава. Да, кумулата играй. Абе, стигаме! Стигаме! Пет, колко пъти да го иди на то кон да се махнеш отдолу? Седи отгоре и не мърда! Те дака аз така направя това, направих на маймуна, върте, скаха на тия ти. Маймуна, бе. Ей. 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 Ето пак. Постана, бе, корка.